потрудили за кулинарната изложба днес. А сега да наградим и най-добрите. Утешителна награда в категория баници получава Виолета Доканина, град Кюстендил. Трето място в категория питки получава Йорданка Николова, село Джерман. Второ място в категория питки получава Радка Байрамска, село Бабина река. Бабинска река. Извинявам се. И сега на вашето внимание, първо място, категория питки за най-добрата питка, а именно Народно читалище Разметаница 1919, село Голямо село. И утешителната награда категория питки отива при Антуанета Йорданова, село Новоселяне. Да преминем към категория баници. Трето място за Йорданка Иванова, село Долистово. Второ място в категория баници отива при Свободка Тренчева, град Благоевград. И сега за най-красива баница наградата отива при Цветанка Байрамска, село Новоселяне. Следва категорията сладкиши. Утешителната награда отива отново при Народно читалище Разметаница 1919, село Голямо село. Трето място за най-красив сладкиш отива при Василка Георгиева, град Дупница. И отново второ място, заслужено, отива при Народно читалище Разметаница 1919, село Голямо село. Аплодисменти! И сега най-красивия сладкиш, а именно едни страхотни гъбки, направени от Спаска Байрамска, село Новоселяне. Честито! Благодаря ви.